Здравейте на всички! В това видео ще покажа как лесно и бързо да се използва дифузера. Ако си имаш твой дифузер, ти си знаеш как да си го ползваш, а пък ако си поръчала от мен, ще получиш ето тази кутийка, в която се намира твоя дифузер. Той е малък, компактен, върши чудесна работа, просто идеален за всеки ден да го използваш. Сега, първо, това, което правиш, кабела си го включила в зарядното и го включваш към дифузера. Ето тук, отзад, има една дупчица. Включва се в дупчицата и ето тук има гнезденце. Просто го прилепваш по този начин, за да може да мине кабела. Ето тук има един луфт, ако видиш, да си мине кабела и да не те притеснява, като го поставяш на равната повърхност. Така, вече сме свързали кабела. Следващата стъпка е да сложим водичка. Значи тук виждаш скалата. Има възможност до 500 мл вода. Няма смисъл такова голямо количество, защото може леко да се бутне, да се разлее или като тръгне да се дифузира, то вътре водата бълбука и ври. За мен най-оптималното е 200-250 мл да налееш вода. Като гледай, като стигне до 150 мл, да си долееш. Гледай да не пада водата под 150 мл. И слагаш си дифузера, наливаш си водичка. Ето, налили сме към 200-250 мл. Разклащаме си концентрата, който искаме да дифузираме, който и да е той. И капеме съответния брой капки. Всичко е описано в опътването за колко годишно дете, колко капки са окей да се сложи и да се дифузира. Затваряме дифузера. Как работи дифузера? Много е лесно. Има само 3 копчета. Най-крайното копче е за включване и за изключване и за регулиране на продължителността за дифузиране. Натискаме го, най-крайното копче, и тръгва парата. Сега сме светнали на 60 минутки. Натискаме още веднъж и увеличаваме на 120 минути дифузиране. Още веднъж натискаме на 180 минути дифузиране. Още веднъж натискаме и като го натиснем за пореден път, изгася дифузера. Сега, минималното времетраене е 60 минути. Ние всички знаем, че за дечицата времето за дифузия е препоръчително да бъде не повече от 30-40 минутки. Така че автоматично си го спираш. В момента, в който дойдат 30-40 минутки, просто го спираш. Значи с дясното копче се включва, с съседното копче до него се регулира парата. Има 2 нива на пара. Това е първо ниво на пара. В момента, като се натисне копчето, започва по-силно изпарение. Моя съвет е да си го сложиш на второ ниво на пара. Ако по някаква причина усетиш, че вече прекалено много се насища въздуха, ще си го превключиш на първо степен на пара. Дифузера, знаеш, той се използва в по-малко помещения, обикновено спалните са по-малки помещения, затваряш прозорците и вратите, пускаш дифузера и детенцето си играе, спи или каквото там правите и се забавлявате. След 30-40 минутки го спираш дифузера. Хоп! Ето от тук. Може, ако има нужда, примерно ако има хрема или е болно детенцето, е в активна фаза, може след 1 час, след 2 часа пак да пуснеш дифузера. И така 4-5 пъти на ден. Ако е само за профилактика, е супер добре да пуснеш за 30 минутки вечерно време и ако можеш да повториш, т.е. 2 пъти по 30 минути през деня да дифузираш. Тоест, примерно като детето заспи, пускаш дифузера и после като легнеш ти след 1-2 часа, пускаш отново дифузера за 30 минутки. Или както прецениш. Но дори и веднъж, т.е. дори и 30 минутки на ден за профилактика да дифузираш, е абсолютно окей.
Така, значи пускаме си дифузера и последното копче от тази страна. Това е за светлината. Ако искаш, можеш да добавиш светлина. Сега е изгасена светлината и започват по-силна, по-ярка, в различни цветове. И си настройваш както ти е приятно и удобно. Другия вариант е да се ръководи всичко това. Ето от това дистанционно. Това е за включване и изключване. Насочва се към дифузера, хоп, изключва се с горното копче On и Off. Пак се насочва и се включва. Второто копче е за времетраенето. Тук си настройваш за колко минутки да дифузира, за 30, за 60, за 90. Ето така се сменя. Това следващото копче, третото, това е за ниска пара или за висока пара, т.е. за първо или за второ ниво на пара. Натиска се веднъж, сменя се. Още веднъж се натиска, става по-силно изпаряването. И последното копче е за светлините. Хоп! Натискаш си различните светлини. И може да си боравиш както с дистанционното, така и с дифузера от самата основа. И това е бързо, лесно. Сега сигурно ще ме питаш, всеки път ли трябва да се сменя водата? Ами не е задължително въобще. Когато сложиш това количество вода, можеш да дифузираш 2, 3, 4 дни с едно и също количество вода. Най-важното е при всяко следващо дифузиране да слагаш нови капки. Т.е. наново да наливаш, да капеш от концентрата. Това е така, защото етеричните масла са много летливи и те реално се изпаряват в първите 30 на минутки, максимум до час. И след това, колкото и да дифузираш, няма никакъв ефект, защото вече веществата от етеричното масло са се отделили, изпарили са се във въздуха и е абсолютно безмислено, дори от тази гледна точка. Така че всеки път, когато ползваш дифузера, хоп, наливаш си определения брой капки наново. И след 3-4 дена изхвърляш си водата, забърсваш и отново ползваш дифузера. Колко често се използва дифузера? Той е прекрасно средство за профилактика, така че всеки ден, всяка вечер можеш да го използваш, но задължително прави почивки. Тоест, ако 20 на дена си дифузирала, 10 дена почивки. Никакви масла. Разбира се, ако през това време тръгне някаква активна фаза, пак ще подновиш. И когато се възстанови детенцето, тогава ще направиш тази почивка. Не са някакви задължителни неща под точно определен график, дни и така нататък. Въпросът е, че това са условни параметри, които да следваш. Супер добро е дифузирането за есента, зимата и пролетта. Тогава, когато има най-голям риск от настинки, инфекции, сополи и така нататък. Лятно време, само ако наистина се налага. Не е нужно за профилактика да се ползва.